лазерно потискане на боя, разда. Вече предлагаме тази услуга, мобилна е. Буса за заявки, баждате са и пристигаме на място. Клиента сам си работи, за това по-малко ще плати. Който иска аз да му работя, ще плати повече. И неквалифицирани кадри могат да работят. Да, могат да работят. Ето го едното желязо, готово. Малко ще иди и другото желязо.